Здравейте, аз съм Шерох Хекси, както виждате днес играме Just Cause 3 и в момента героя ми бъгва брутално. Оправи се най-накрая. Така, са това нещо ми дрънка тука, аз съм в лад... Защо тук трябваше да съм? О, добре се тая. Чай сега, това сме го оправили, това сме го оправили, чайте бе, ние тук всичко сме... Не, е тази част не сме оправили, добре. Слагаме waypoint тука. Защо пък на Марио са звънам? Е, няма да се видиме с Марио, кот толкова. Ох, дървета! Фак. Изтресо се като пълен неграмотник. Чайте да се засили да си включа това катеричето резимче. Е така. Опа! Маре дано да си разбия. Колко го обичам това. Абе, чайте, ние това не... What? Това е друго... Абе, все едно са две едни и същи грачета. Копи-пейст. Нядаме тук какво става. Което и място. Оле, мале ще се разбия. Ами, да. Значи трябва да го очисти и това място. Чувам говорители. Охо, ето ги говорителите. Това какво трябва да е? О, интересна работа. Я да видим кой е това. Мога да го цъкна. Disable all monitors. Чакайте. Бързо! Не, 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 не. Изтървах го. Имам 40 секунди. Disable. Бързо! Ей там е... Така, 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 дай, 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 айде бе, бързо! What, и там ли имаме? Ела да фа! Аз няма да успея. Бързо, 20 секунди. Дай му! Прас! Ей, най-накрая, добре. Това е изключено. Говорителите струшиме. Айде, дестройт. Тук някъде има от уния предмети. Къде е? От слаба сигнала някъде на тук е. Някъде тук. А! Ей, там е! Добре, дайте да го вземе. Айде. Готово. Така, сега другите говорители. Ей, тоя. Не, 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 не. Хвани се с грабни кука. Айде. Бък. Фак. Падам! Добре, качих се. Rest in peace, говорителче. Така, какво ми остава тук? Фил танкове, генератори. Оле боже, тук имаме толкова много зарушене. Аз базука не знам дали имам. Все още не са ме подгонили от качалките. Айде, де, хвани се за факания покрив. Хвани се. Ама, гледайте хора, бъгва. Хвани се за... А, най-накрая. О, толкова близо до експлозия не съм бил никога. Това как се взриви само. Така, мисля, че... А, там виждам сателита, момент, докато не съм го изгубил. Че после ще има 10 часа да го търса. Така. Това мисля, че отпадна напълно. А това е Police Station-а. Аре, hit level 1. Фак. Така, друго какво ми остана? Статуята, добре, къде има статуя тука? Я да видим. А, ето я статуята, така. Време да извадим базуката. Айде, базуко. Бум, бич! А, как изчезна изведнъж, what? Така. Генератор, фил танк. Police Station-а, да, алабала. Дайте да захванем Police Station-а. Оле боже, къде си? Това заболя. Той пък се обади. О, бъгнах! Оле, ле, тук сега ще ме бати боя. Ох, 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 ох. Ле, това ще гърми! Rest in peace. Ох, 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 ох. Я дай да се чуваме за малко тука. Така да се хилна, че... Леле, хит лео 2. Ей, сега стана лошо.
Така, това трябва обаче да го хакнем възможно най-бързо. Така, бързо, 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 бързо. А, така. Идвайте, my friends. Също това не е за какво, това е само за активирането. Така, айде нашите, ракувайте. Леле, откъде толкова много ме? Нашите, помогнете те. Ох, тия са някакви безполезни нашите. Супер. И те не знаят какво правят. Добре, дайте тия са да ги хакнеме. Не, как отзад ще падна, бе. А, добре. Combat zone. Не мога да го оцеля. Оле, боже. Така, хакваме. Ох, нарадниха ме. Джизус, този не умря ли, бе? Добре, няма ли да ми дадете от амунициите си? Я чекайте. Това беше готино. Така, weapons. Ей, там има амуниции. Така, дайте да се презаредим сега. Е, само от базуката ли, бе? От другото... От това оръжие... Нула. Сериозно. Никой няма амуниции за това. Е, аз по-добре да го махна, бе. Но това оръжие е много кул, че да го махам. Жалко. Чайте, сега ще ви... Охо... What the fuck? Как се разпилка като жаба на сухо? Ужас. Чайте сега, добре. Това тука. Кой се стреля още, бе? Били такива. PlayStation-а вече си е наш. Къв си ти, бе? За кой бягаш? О, колко съм... Мале хора тука, как мога да се самоубия мазно? Един метър е пред мен и аз го стрелнах с базуката. Не видях, че съм с базуката. What the fuck? Браво, че не се изривих. Ужас, това беше бати на косама. Така. Не това, искам това. А, има малко амуниции. Добре, заредих. Така, някъде имаше амуниции за това оръжие, но ще го видим. 300 метра до дифи там. Какво трябва да унищожи, я да видим. Леле боже, хит левела. Добре, той е рип. Амуниции, охо. Thank you, my friend. Нарадняват ме. Айде ме, нашите, нали, затова превзех Police Station-а, бе. Леле, аз напускам от тук. Я чекайте. Ори, какво стана? Така. Rise the flag! Айде, опъваме го! Айде, либеризирано успешно! Това знаме, хичен ми е кефи, ама кой да го правя? Аз не го избирам. Тук простоти, простоти. Момент са, аз ще си поръчам... Как се поръчаше, бе? Това не го знаех, че мога така да се бутам. С кой копче се поръчаше? Опа. Я. О, това го бях забравил. Така. Амуници. Кой оръжие да си взема, бе? Демидж. Акураси. Някой с повече амуници. Ей, това. Ще прасна... автомобил не ми трябва. Request drop. Ей, тука. Айде! Докараха го. Прас. Най-накрая един дроп си направих като хората. Взех си амуниции. Прекрасно, 348 и 35 има още. Мога да реквествам след колко време, може да се реквеста са чак. Момент, това сме го реквестнали. Аз другото не. You need to have a beacon. Оу, трябва да имам... Е, фак бе. Добре, браво на мене. Така. Сега, на къде да тръгваме? Всичко отключено. Еми, тука мисля, че всичко направихме. Това ще бъде опасно тука да идвам.
За тази работа ще се запътя към това градче. Да се надяваме, че няма да бъде толкова опасно, че... Като гледам... Катиличка! Може да се хвана за лодката, плиз? Плиз? Тегли ме! А, така. Леле, сега като клопна във водата! Не! Добре. Ще накосвам. 2 км, what the fuck, бе? А това тук оправили сме го? А, не. Я чакайте малко преди да ходим до там. Оле, тука са много жестоки, бе! Леле, животни такива! О, са снайпери, тука с лазери! What the fuck, бе? Ба, ти жестоките типове са тука. Никаква милост. Чайте да има и още какво остава. Фил танковете, добре. О боже, тия дойдоха с коли да ме търсят. Айде, фил танкове! Rest in peace! Майде, де! Лад, защо? Защо спряха да... А, така! Айде, готов! Изчистихме и това място. Да, изведнъж се появяват нашите. Така. Тук има beacons. Леле, мале, откъртих оградата без да искам. Съжалявам. Бикънс. Е, толкова много бикани и само един ми даде. Е, това е мати на честото. Така... Не, че не мога и без биканите, но... О, тук има амуниции за това оръжие. Добре. Значи там място трябва да си го запомня. Добре, надявам се да го запомня. Така... Друго такова място, дето съм изпуснал и не съм видял. Я да видиме... Еми да се надяваме, че няма. Я да видиме първо и това тук, пък после ще отидеме. Да караме подред, ако е твърде, хард ще минеме по-нататък. А така, само да не падам във водата, че... Айде... Не! Добре. Бива, не се изложих толкова. Каква е та къща, бе? Хелло, мен, какво правиш? Гледайте как бъгва... Това е толкова шит. На 1 км излезе, че е толкова близо. И сега като изкача планината, си пускам... другото режим, че бързо ще стигнеме. Проблема е, ей там да се качиме. Чакайте, там горе има нещо. Тъкно ще видим какво има и ще се спустим отгоре. Дай нагоре, охо! Отидох на първо място. What? Интересна работа. А, тук има някакъв чалендж. Ага, чалендж, ама... Rest in peace. What? Здриви се, бе! Уу! Леле! Оле, това ме обръсна! О! Малафака! Това беше жестоко! Това беше жестоко! Как гръмна само пред мен е браво, че се отмесих и че ще я стана на въглен! Ужас! Така, тук отново има оръжия. Дайте да вземе. Така. И гранатки. И... Време да летиме нататъка! Е, за това ви говоря. Гледайте сега колко е бързо. 1 км ще мине за секунди. Леле, мале, той град е огромен. Уха. Добре. Лаванда. Не, искам да се хванеш, искам да се хванеш на парашута. Хвани се, бе. Абе. Ох, така като...
Ще откарам ли до там тази граната? Не. Еми, базука? Ами, трябва да ми помогнеш. Бум. What? Това не се взриви с базуката. От втория път чак. Ле, тия експлозии са толкова брутални. Поне мене лично много ме радват. Бум! Просто погледнете, анимацията е жестока. Уха, получих и ачивмент. Chaos in my middle name. Is. Ох, аз си го прочетох май. Не го видях. Така. Еми. Тук са. Sending marine units. I'll seek your battleship. Това трябва да го махнем от тук. Това също. Какво става още? Тук ще има бая неща. Охо! 11 фил танка, простотиява бала. Ау, ще има доста. Така, дайте да навлизаме навътре. Само да не ме видят, защото тогава става лошо. I'm here! Той е пак за кого казва, бе? Граната, моля ти се от... Айдете! Леле ложе, кораби! Стрелят ме кораби! Тъфа, бе! Да, разбирам, че това е нещо като пристанище. Но да ме стрелят от кораби, ей, това е малко нагло, бе. Weapons. Леле, тия дойдоха. Добре, защо винаги трябва всичко да правя сам, бе? Защо никой няма да им помогне? О, какво е това, бе? Леле, боже, това е някакво готино. Нещо. Това го взривих с усе, човека. Оле, не трябва да умирам само, че... Къде ме стреляте, бе? Ох, бълхи такива, аз напускам. Напусти, гледайте, бъгва. Фак! Просто напусти, моля ти се. А, така. Там предполагам, че има нещо, или не? Тук няма нищо. Само интересни неща ще търса. Оле, боже, кола. А, тук има. Ох, ей това. Така. Коли. Нищо. Я, чакайте, тихо. Ей, тук има нещо. Ей това. Hello, my friend. Как си? Абе, не ме блъска, бе. Ще блъсна после. Това горе оръжие ли е, бе? Абе, то защо не мога да го убия, бе? То терминатор ли е, бе? Абе, той е, бе? А, снайпер! Боже, само видях мерника. Леле, това ще гръмне! Добре, не гръмна. Бомба. Взриви ли се? Не. Айде още една бомба. И чупка от тука. Къв си ти, бе? Емота уби от половин час. Това какво е? Моля да го контролирам. Хак. Малко мога да го подкарам това чудо. Мога ли? Какво става, бе, са? Е, хакнах го, ама какво е това? Май трябваше първо него да хакна, то само ще се справи. Сега като няма вече нищо тук за гърмене, нали? Да, тук няма нищо за гърмене. Може би за той. Добре, тази част е изчистена. Сега трябва нататък да се... Ле! Фак! Ох! Това беше много болезнено. Чувам си сърцето. Туп. А така. Оле, още ли бе? Добре бе, защо са толкова много бе? Защо никой не помага? Уж толкова градове либеризирах и накрая никой не ми се отблагодарява и тук съм сам. Имах хеликоптери, мале, ама аз не мога да карам така или иначе. По-добре, не. Е, това ако ми кажеш, че са е танк. Е, не е танк, за жалост. Ако беше танк, го вземах и правих мармалат. Бридж контрол.
О, боже, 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 защо? Скочи, бе! Ма умно същество такова! Оле, край, тука ме разбиха! Тук умрях, май! Хак, хак, моля, ухак на това! Това пак няма за хак! Ох, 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 ох! Не, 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 разкарай го, разкарай то мене и от мене! Разкарай фака, няма мене и от мене, казах, бе! Ти са навсякъде, бе! Оле, боже, оле, боже! Антена, не мога стигна до там. О, пак лазери! Това е страшно! Откъде се целиш, бе? Така. Ох, трябва ми бридж контрола. И аз не знам защо, ама ми трябва. Падам към водата. Ей, това е ужас. Ей, това е ужас. Излез от водата. О, набиват, набиват, набиват. Ох, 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 сърцето. О, здравейте. Изненада. Ай, това самолет ли е, каквото чувам? Оле, боже. Ако е самолет, ужас. О, хеликоптер! Еми, прекрасно, бе! А това нашите ли са? А, не, това са нашите. Нашите идват! Най-накрая! Опа. Така. Да, но къде е бридж контрола? Ох! Ох, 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 жабки, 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 жабки. Фак, фак, судава! Судава! Как си сплувал тука, бе? О, боли, боли, боли. Ама, нещо днес това много бъгва. Е, добре, бе, не ви ли зирих вас, бе? Това е толкова дебилно. Уша зривих тая лодка, out of ammo. Сърцето се чува. Добре, ма защо ми изчезна това за хакването? Аз сега как да разбира откъде се хакваше това, бе? Много лошо. Да речеме, че тук горе. Не. Тук има някакво оръжие, дето е разчупено. Ох, ти пък откъде се появи, бе? Дебил. Това пък не достига до там. Браво. Който и? Weapons. Да, weapons, ама това като не знам сега откъде се хаква. Я да видиме. Там има нещо. О боже, това е толкова проклета работа. А, ел тука, бе. То не е за какване, то е само за цъкане. И дай това да си го караме подред. Няма амо за това. О, колко съм... Оле, боже. Това беше уникална тъпотия. Да си хвърля бомба в краката. Гледайте къде ми спрати. На майната си. Добре, нашите влязоха, май. Данас, като нямам базука, трябва да взема от уния оръжа, нали? От това... Деле! Какво беше това, бе? Ох! Какво е това, бе? Мама мия! Какво правя аз? Еле, ужас, ужас, ужас! Какво ме стрелят толкова брутално, бе?
Това е гранатомет или какво? Нещо подобно. Няма амуниция, браво. Ма нещо... О, боже! Той е от лодката ли, бе? Айде сега, моля да се уцели го. Оооо! Това беше брутално. Ебати, мощното чудо имам. Гледайте, бум! Е, няма шо, много е мощно. Защо бъгва това? Гледайте, гледайте колко е дебилно! От това едва ли ще успея да направя много, ама... Добре, добре! Тост пак как го уцелих, бе! Добре, за то става, ама... Така бързо, мале мина през огъня, през... Ооо, какво говоря аз, през огъня... През огъня минах, бе! Пълни глупости, добре, това трябва да го дефитна. Леле, това беше много лоша идея. Не! Не, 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 фак, фак, фак! Света свършва! Оле боже! Това беше... на косъм. Убих го. Някакво толкова мизерно го убих. Добре, сега трябва да стигна до там. До там. Така. Няма водата! За малко. Я на това да се хванеме. А тъй. Така, това е счупено. И остана ми още много малко неща. Ей, това мисля, че ми остана. Да. Ох. Затова, че ни трябва голямото оръжие. Бум. Пада! Пада много култия. Това сега къде има? Я да видиме. Ай, там има един... What, това? Още ли не е паднал, бе? Няма ДЗ, ако има още някъде оръжия. Че тия се изчерпват. Добре, сега мога да си го подкарам, обаче не мога да го завърта, нали? А мога да го завърта. Ооо, боже! Това е толкова кул да карам такова нещо. Така. Някъде има ли другаде? Не. Така. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, къде ме изпрати? Така. Това не съм го там довършил. Така. Това тук сега ще го взривиме. Ох, зад мене, зад мене! Защо в гръб е? Играйте подло вие. И останаха ми само това тука. Лата, ама какво е това, бе? Ай, това там е било. Брат, ко се правиш, бе? Ко се правиш, брат? Падай във водата, падай, умири там. Аз се чудя кое е било това нещо. Това ли е било? Я да видиме. Ко ме стреляш, бе? Ти добре ли си? Вземи тоя хедшот. Хакваме. Ала бала. Готово. Ама не е това. What? И кой ти, бе? Нещо. А, бе, това не е нищо, бе, това е, че... Оле боже, аз колко съм зле. Това си е грачето просто или това... Каквото иде. Омага, бе. И аз го търса на картата като дебил. Чай са натам, какво има да пада още, бе? Че аз нищо не виждам. Тук трябва да има още две неща. Тука. Тук трябва да има нещо. What? Това е диска, не мога да го повторя. Ей, това нещо.
Какво? Това ли? Не, не е това. А? А, и това бе. Това. И нататък трябва да има някакъв танк сега. Ей тук някъде. Ето го. Последният танк. И айде де, най-накрая да се махам от тука. И айде. Отключихме го това място. След толкова мъка. Толкова много неща ми се случи сега. И така хората, това ще бъде всичко този клип. Нямам се да ви харесало. Ако така харесало, го следете ми коментар. И се молите за моят канал. Здравейте, всеки ден. Боричак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!